Част 3 от нашата нова рубрика "Как стана?". Ние ви срещаме с вдъхновяващи хора от различни сфери, които разкриват тайните на своите професии. Имало ли момент, в който били на косъм да се откажете от музиката и кое ви е накарало да продължите? Никога е нямало такъв момент. Това, което ме кара да продължа, е музиката, изкуството, срещата с различни произведения, с различни солисти, с различни диригенти. Просто това е едно от най-хубавите неща в живота ми. Кой е оказал най-голямо влияние върху развитието ти като музикант? На този въпрос имам няколко отговора, но първият ми отговор е групата Queen. Още от малък, аз като ги чух за първи път ги харесах изключително много и от тогава пожелах да започна да свиря на китара. След това един мой приятел, няколко години по-късно, мислехме да си направим рок група с него. Той е в Варненска детско-юношеска опера и ми каза, нали, ти между другото си много музикален, защо не дойдеш при нас? Свикам, това е много интересно и реших да се запиша. И сега това е една изключително голяма част от моя живот и съм му изключително благодарен. Сега има и доста други музиканти, които имат голямо влияние, но най-голямото са групата Queen. Ако можехте да смените работата си утре, към коя сфера бихте се насочили?